Здравейте, прекрасни хора! Аз съм Мади, актриса и професионален танцор. Достатъчно добре физически подготвена, ако кученцето ви има нужда от много дълги разходки, тичане, хвърляне на пръчка и всякакъв такъв тип вид забавни активности. Имам кученце с гастрит, което не живее с мен, чихуахуа, но то ме е научило да не се страхувам от даване на хапчета, да знам как хапчетата работят за стомахчето на едно куче и всякакъв такъв тип проблеми, които могат да се появят. Имам и котка, която е глуха. Там също знам как работят нещата. Спасила съм над 20-30 животинки, мънички котенца. Знам как се дава мляко, ако се налага, знам как трябва да се изхождат, ако се налага и така нататък. Така че апартаментът ми е абсолютно свободен за вашите животинки. Моите не живеят с мен. Така че съм на линия. Ако нещо ви притеснява, ако нещо ви тревожи, аз съм тук да се погрижа за вашите животни. Пожелавам ви хубав ден и нагушкайте си домашния любимец.